В състезанието при родените 2009 година златни медали спечелиха Даяна Карагьозова, Калина Иванова и Ивета Топарова. При ансамблите с сребърни медали са Ирен Халил, Евелин Данева, Мариана Димитрова, Теодора Желева. Ирен Халил индивидуално е със сребърен медал на обръч. Първи при децата 2006 година са Ралица Христова, Доника Илиева, Кристина Стойкова, Белослава Тодорова и Виктория Бояджиева. Шампионки при девойките младша възраст са Цветослава Сандева, Рамона Златева, Елена Петрова, Доника Божева и Христомира Чингизова. Аз съм доволна от представенето си, макар че имахме малко грешки и станахме първи. Въпреки че и ние имахме малко грешки, участвахме с обръча и ние станахме първи. Имаше конкуренция, доволна съм, макар че правихме малко грешки, но станахме първи. Това е един така турнир, който се въвежда нови правила. Те са доста по-лесни за гимнастичките. Състезават се в двойки и тройки. Това е така една стъпка към ансамбъл, тъй като ансамбъл се състои от 5 момичета. Три е естествено по-лесно. Хубаво е състезанието, весело е, всички са наградени. Клубът ни участва с състезателки от 2010 година родени до 2005. Всички деца се представиха много добре, показаха своите нови композиции и мисля, че успеха е благодарение на сплотения ни екип от госпожица Дочева, госпожица Пенева, госпожа Явашева и всички, които работят за благото на художествената гимнастика. Предстоят и други турнири, кой е следващият? Още този петък заминаваме в град Търговище на международен турнир с част от момичетата, които участваха и на зимни принцеси в Търново, след което в началото на декември ни предстои в Мездра турнир и ще завършим на 22 декември с коледното ни тържество, както всяка година. За най-артистична състезателка на турнира във Велико Търново бе определена Кристина Томова.